Навръх 24 май община Велинград отличи своите учител и директор на годината. Традиционно номинации бяха раздадени в 5 категории. Отличието в предучилищно възпитание бе присъдено на Мариана Чернаева от ЦДГ Детски рай, а в същата категория отличеният директор е Величка Манева от ЦДГ Еделвайс. В начален етап най-добрият учител за 2015 година в община Велинград е Мария Гугалова от основно училище Христо Ботев, а при директорите Дамяна Кандева от Неофит Рилски. В прогимназиален етап отличените преподаватели са Радка Тотлакова от СОУ Васил Левски и Светлана Стоева от СОУ Свети Кирил и Методий. С удовлетворение приемам наградата и с благодарност на многобройните ми ученици, които съм обучавала и продължавам да обучавам. Искам да благодаря за високото признание на моя труд. Искам да благодаря на моите колеги и на ръководството на Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий за доверието и съпричастността към моята дейност. И не на последно място благодаря на моите прекрасни ученици. В същата категория отличеният директор е Соня Тоскова от СОУ Методи Драгинов. Учителят, чието дело бе голямото великденско яйце в центъра на Велинград, Димитър Мавров от професионалната гимназия по дървообработване Иван Вазов, пък взе отличието в гимназиалния етап. А при директорите плакета отиде при Александър Табаков от професионалната гимназия по икономика и туризъм Алеко Константинов. В същата категория отличие получи и Илияна Гагова от професионалната гимназия по горско стопанство Христо Ботев. Традиционно, в Деня на славянската писменост и култура, община Велинград награди и читалищни и културни дейци. Отличия получиха Нина Маврикова от Общинския детски комплекс, ръководителите на музикална школа Звънче, Йорданка и Иван Казалиеви, Алексей Мазалов от читалище Методи Драгинов, ръководителката на ансамбъл Здравче Венче Бойка Радивоева Гончева, библиотекарката към читалище Свети Кирил и Методий Донка Джарова, театралката Росица Паунова, както и клуб по спортни танци Импулс. Посмъртно за принос в развитието на културата бе отличена Мария Кадреева. За първи път тази година кмета на община Велинград връчи отличия и за добра екипна работа с община Велинград. Такива получиха директорите на основно училище Христо Ботев Мариана Байлова, СОУ Свети Кирил и Методий Ани Василева, ЦДГ Детски рай Маргарита Озунова, професионалната гимназия по дървообработване Иван Вазов Росица Рускова, гимназия Христо Ботев Стефан Шулев, СОУ Васил Левски Емил Мулов. Навръх 24 май своя поздрав отправи и доайена сред учителите в общината Екатерина Михайлова. Уверявам ви от името на моето поколение, колеги, че всички сме дали всичко от себе си, за да могат децата ви, когато си тръгнат от нас, да бъдат знаещи, можещи и добри хора. И сме спокойни, защото след нас колегите поемат щафетата с чувството за пълна отговорност. В празничната програма на Централния площад се включиха децата от 2 и 3 клас на СОУ Свети Кирил и Методий, които първи в областта се включиха в кампанията по преписване на рибния буквар на доктор Петър Берон, музикантите от школите Звънче и Караоке, ансамбъл Здравче Венче, танцорите от Импулс. Поздрав към всички учители и културни дейци отправиха още Мария Маврова и приятели.